Здравейте! Сега ще ви покажа как да превърнете мръсните си четки и гъбички за грим в чисти и дезинфекцирани инструменти, които само да ви помагат. За целта са ви необходими топла вода, но не гореща, обикновен сапун и някаква грапава повърхност. Аз си направих тази сама много лесно и бързо. Ако искате да ви покажа как, можете да ми пишете или да харесате видеото. Ако нямате много четки и не искате да си правите или купувате такава принадлежност, използвайте дланта си. И така, започваме като първо намокряме нашите четки, взимаме си от сапуна и търкаме с кръгови и въртеливи движения. Изплакваме и ако е необходимо, повтаряме. Искам да уточня, че по принцип аз правя всичко това в банята под течаща вода и ви съветвам да правите същото, просто защото е много по-лесно и удобно. Ако по някаква причина не искате да използвате обикновен сапун, може да използвате бебешки шампуан. Работи също толкова добре. Когато свърша с всички четки, отивам в банята и ги изплаквам с топла вода. По-рано ви казах топла, но не гореща, и това е важно, ако искаме да запазим четките си по-дълго. Прекалено горещата вода може да повреди косъмчетата и лепилото, което ги държи, а ние не искаме това. Следващият съвет, който ще ви дам, е относно това колко често трябва да почистваме нашите четки. Ако гримирате само себе си и това са си вашите лични четки, бъдете сигурни, че ги почиствате веднъж седмично. Освен, че гримът ви ще изглежда по-добре, това ще предотврати появата на кожни проблеми и алергии. А ако използвате гъбички за грим, то тях трябва да почиствате всеки ден. В тях лесно се развиват множество бактерии и микроби, които предполагам не искате по лицата си. Гъбичката почиствам с масажиращи движения, докато всичко падне от нея. И продължаваме към сушенето на четките. Върху хавлия, на която съм навила единия край или съм поставила нещо отдолу, започвам да нареждам четките си. Нареждам ги така, че да са под наклон и винаги косъмчетата да сочат надолу. Отново правим това, за да не увредим лепилото на четките. Ако искаме наистина да дезинфекцираме нашата гъба, можем да я поставим в купичка с вода и да я пуснем в микровълновата за 1 минута или минута и половина. След което много внимаваме да не се опарим, изплакваме я отново и я нареждаме до четките да изсъхва. Това беше от мен, надявам се да сте научили нещо ново и интересно. Абонирайте се за канала ми, ако искате да получавате известия, когато качвам нови видеа. Благодаря ви, че гледахте. Пожелавам ви хубав и успешен ден!